оставят ни 5% батерия, дано да запишем тук този участък, който се надявам да бъде добре представен с новата ни GoPro Max. Той продължава надолу и излиза нагоре. Е, това е пътя отдолу, а вчера е оттам от дерето, право надолу и не излязох оттам, а по дерето нагоре. Как буснахме камък. По дерето и в дерето е много красиво, има много кони, не мога да влезе с тази камера там. Сега ще... Така! Сега няма да се засисваш, ако ще изляза, ако бях на състезание, по същия начин. Не с много газ, а просто с сцепление. Ще мога да го обработя в Pulse Production-а. Тук бяхме на втора с зареден статус кинетична енергия. Тук надолу искам да изляза право нагоре. Вижте, аз тук съм излизал няколко пъти. Сега това, което обяснявах преди, да може да